Здравейте! Да направим една тема на днешния ден, 25 декември. Весела Коледа! Аз болна, но щастлива. Дано и вие. Да видим. Пауза или край? Скоро не сме гледали. Има хора, които знаят, че е отявлен край. Но други, които просто е зависнала ситуацията и не знаят. Просто към този момент двете страни нямат комуникация, закрити са една от друга. Извинявам се за гласа ми, но едва говори. Добре, хора. За такива хора ще се отнесе. Да видим другата страна в каква енергия към този момент. Да погледнем хора как се чувства. Вижте, празник вкъщи, стабилност, дом. В чувства. Празници, хора, празници, просто празник, веселби. Но как се чувства той? Осъзнава. Съвсем осъзнато действие от негова страна, че трябва накрая да избере това пауза ли е или да е край на тези отношения. Просто се е захванал активно с мисли и иска осъзнаване, минава през осъзнаване, през премисляне, дали да е пауза или да е край. Вие как сте? Вие сте във вътрешен конфликт също. Вижте, как да кажа, дистанцирали сте този човек към този момент. Явно нещо се е случило между вас. Имала е някаква къвга, борба помежду ви за това. Така, но да видим с още една карта вашето отношение. В надежди сте. Евентуално този човек да възобнови отношенията. Да видим, ще бъдат ли възобновени. Мисли от двете страни, самоограничаване от двете страни. И двете страни не искат да направят първата крачка към този момент. Към този момент говоря. Но пауза или край е това в крайна сметка? Според мен е пауза, хора. Много се извинявам. Наистина. Вижте. Подновяване на тези отношения. Подновяване на тези отношения, хора, ще има, защото ето го и дяволчето отдолу. Това е зависимост един от друг. Ревност има, злост към този момент. Движението го показахме вече. Раздвижването на ситуацията. Твърде ценни сте един за друг. В момента наблюдавате и двамата. Наблюдавате се един друг. Очаквате действия от другата страна. Както излезе, и двете страни се самоограничават, очакват нещо от другия. Но ето го. Това е тройка жезли. Нов път. Подновяване на тези отношения. Някой накрая ще поддаде. Ще има примирение, ще има комуникация. За да бъдете щастливи отново заедно. Следователно, хора, това е пауза. За мен това е пауза. Може да, как да го кажа по-врачански, вземане на решение за щастие. Просто ще отрежете тази ситуация и ще продължите. По-врачански казано, тръжкате се към този момент и двамата. Но другата страна премисли как да постъпи нататък. Накрая ще има раздвижване между вас. Това е пауза. Ще се съберете отново. Поне това видях, това ви предавам. Обичам ви, хора. Бъдете здрави. Не като мен.